Стащо няма на Берое след победата на Тетър с 3-2 в Велико Търново. Господин Димитров, първо честито мен ден, жив и здрав да бъдете. Поизнервиха ли ви малко и притесниха ли ви играчите, все пак добър завършек. Мнението ви за матч? Действително спечелихме. Това е единственото, което съм доволен от победата. От поведението, от играта не мога да бъда доволен, след като пред 2-0 не успяхме да затворим матча, ако трябваше си кота да го направим. И допуснахме изравняване и накрая в последните минути пак да има някакви инфарктни моменти, ситуации. Няма как да бъда доволен. Аз съм човек максималист и искам победите да бъдат съчетани с добре с качество на игра. В днешния матч това нещо не го видях, особено през второто по време при нас. Първото по време, като че ли Беро контролираше развоя на терена, през второто поведе 2-0, какво се случи според вас? Психика или? Не мога да, трябва да анализираме. Аз приказах, че някои от футболисти се вземаха вече така доста сериозно, доста високо самочувствие, което според мен никой не спрандира с възможности и с качествата. Затова трябва да стъпим, да се приземим, да стъпим на земята и да бъдем малко, казах, по-така отговорни, по-дисциплинирани, защото ако показвам такова поведение, действително ще имаме проблеми в другите матча. Приснава ли играта в защита? Беро е тръгна с доста чисти мрежи, сега се понатрупаха голове. Естествено, че ме притеснява поведението на статичните изпълнения и изобщо позиционирането ни в защита. Много ме притесняват тези неща и ще се опитам да ги анализираме и се опитаме да ги поправим. Разбира се, той е въпрос на класа, на потенциал в определени ситуации и моменти, но трябва да намерим решение в тези негативни ситуации за нашия отбор. Благодарим.